My style is ridiculous. LOL. Ако можеш да се представиш. Емил, на 21 години, град Варна. Даниел, на 19 от Шумен. Пресян Пламенов Кънчев, занимавам се с фотография и видеография. Ростислав Симеонов, на 18 години, от Аксаково. Какво те привлича в едно момиче физически? Какво имаш пред под физически? Тялото. Верност, лоялност е най-важното. Да. Добре. Ако може да се опишиш с 3 думи. Трениращо момче, мил и забавен. Трениращо момче, мил, свършихме до там. Това е. Точен, лоялен и стабилен. Креативен. Пълен идиот. И това бяха. Това да. Тренирам доста, си играя игри. Тренирам доста играя. Това е. Ако мога да кажеш най-големия си ред флаг. Много съм ревнив. Мисля, че няма такъв. Ами... Ходя много на фитнес. Мисля, че нямам така. Кой виж не е хлял? Тук не е привлекателен, там не е привлекателен. Да съм аз. Мен ще ме зовете първе. Къде мислиш, ще бъдеш, като се подредят момчетата? В началото или в края? Второ място. Сега аз съм най-привлекателен. Сега кой как се оценява? Чакай, брат. Айде, бе. Така. Готови сме. Колко даваш на себе си от 1 до 10? 6. Айде. Аз някой друг ще смея. Всички сте доволни така? Да. След като момчетата се наредят, къде мислиш, че ще бъдеш? Сигурно към края. По средата. Какво се смеете обратно? Къде да дойдем? Добре. Ще сменяме ли още? Да. Добре. Според вас, кой е основният фактор, който играе най-много, когато момчета да се изберат момче? Чисто визуално. Да знам. В смисъл, как са облечени. Според теб? Как изглеждат? Визуално как са облечени, каква прическа имат. Колко даваш на себе си от 1 до 10? Сега колко съм прост, може би се дам 7. И според мен, мой характер играе много голяма роля. Доволен ли си от твоето първо място? Не знам, не е много. Би ли разменил някой от редицата? Да. Кога? С втория. Това е третия. Добре, третия. Да го направим втори. Колко би дал на себе си от 1 до 10? 8. Аз не смятам, че съм за напреде. Според мен той е за отпреде. Meanwhile. Добре. Аз съм с добре отзаре. Обаче като се замислиме, защото той е висок, има хубава прическа, момичета според мен не го биха го сложили отпреде. Като най-привлекателен. Реално погледнато. Да, момичетата харесват по-високите. Ами, ще направи ли смяната? Или това е края? Те сме добре, те Това е сме. края. Здравейте, момичета! Здравейте. Това е начинът, по който момчетата са се наредили. Като в ваше ляво е момчето, което се сложи на първо място, а това момчето, което е на последно място. И от вас зависи как ще ги подредите в следващите 5 минути. Да. Тук е номер 1. Да. Къде е номер 1? Тук. Окей. Добре. За мен. Давай. А кога би сложил на последно място? Може би не е, да. Какво
те привлича в едно момче физически? Физически. Може би кафеви очи. Много. Главно. Кой е основният фактор, който наредите момчетата? Ако си готова, сподели. Не знам, височина, да кажем. За мен и външен вид физика. Със сигурност трябва да е тренирал. Ти как ги подреди момчетата от 1 до 4? Посочи ги 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, примерно. Ана Мария ти е? Едно да е той, Кой? момчето с бялата тениска. 2 да е, може би той. 3 той, 4 той. Да, разбрахте. Йоана? Ми е малко трудно да... Направи някоя смяна, ако искаш. Еднакви съм. Еднакви са ти. Не мога да бъда и по... Бъди. По-конкретно. Да бъда? Да? И не те чуват. И семейта е еднакво грозни съм. Аз какво направя? И нямам. Кой от момчетата намери за най-привлекателен или нямаше такова? Нямаш такова със сигурност. И Йоана, за тебе кой трябва да е на първо място, кой на второ, кой на трето и кой на четвърто? Той на първо, той на второ. Ме не ме вижда. Да. Трето, четвърто. Кажи ми, кой от момчетата ти допадна най-много? По име ли? Ако Запомнила искаш да съм го го. опиши. Очудващо. Нали, но пресявам. Аз по характер бих сложила него. Той ми каза, че прави дворазови тренировки. Същата съм и аз и затова бих го сложила на първо. Какво те привлича в едно момче физически? Ами да е здрав. Аз всеки ден съм в залата и лично там момчетата ме привличат тези, които тренират, имат някакъв... Щом са там, значи има защо. Има същите цели като мен. А не го завличаха го служи поне втори. Ако не е едно. Да, и да. Всички ли сме доволни с тази подредба? Аз бих разменила третия с втория. Давай. Значи, в крайна сметка, пак опряхме до ключовия фактор. Кафевите очи. Кафеите очи. И стила. Ами, това е. Да разберем, че сте съгласни и сме доволни. Добре, идва това столче. На първо място, голям брат. Много. Правиш се, че не го очакваше. Не, аз не го очаквах по принцип. Кой тогава очакваше да е на първо място от момчетата, ако не ти? Не знам, ние си бяхме еднакво грозни всички и за мен всички трябваше да сме на четвърто място. Емил, на кое място сложиха момичетата? На второ. И доволен ли се? Много. Очакваш ли го? Не. Очакваш ли място, на което се озовеш? Горе-долу. Що мислиш, че станаха така нещата? Да, я знам, много надути. А коя беше сложена на първо? Труден въпрос. Та с по-нисичката, мисля, че. С черния екип. Момичето с тъмници дрехи. Александър. Да. Момичетата посочиха за основен атрибут височина и стил. Кой от момчетата мисля, че най-малко притежава тези атрибути? Ниското момче. Те много без там височината е проблема. Всеки си има негов си индивидуален стил на обличане, но височината е проблема. Коя би сложил на последно място? Само за протокола. Момиче с хиалурона. Та с бялата рокля. Бялата рокля. Ти на кое място би я сложил от 1 до 4? 4. Защото не е естествено. Ако не обичаш себе си и правиш някакви корекции по себе си, значи никой няма да те хареса. Това, че е изкуствено, аз не търся нещо фалшиво, искам момиче, което да е натурално, смисъл, да не си е слагала силикон, нали, джуки както тя. Нали сега, не искам да обиждам момичето, може да е много мило и така нататък, но просто не е моето. Мязана кифа, ако така се изрази.
Сега. Аз сега те забравих с очилата. С очилата. Да. Ана Мария. Имаше някои от момичетата, които проявиха голям интерес към тебе. Така ли? Да си първи. Те, кой от момичетата ти беше най-привлекателна? Момичето с очилата. Тя беше същото момиче, което много държеше да си на първо място. Така ли? Да, Супер. разбирам. Предполагам, Ана Мария, твоя тип, ти си нейния. Кой от момчета ти допадна най-много? Да ми допадне? Не. Но като цяло по характер, момчето с бялата тениска беше... Да. Да. Дани беше най... Той също Да. държеше ти да си на първо място. Има същите цели, да, говорихме си. И ще видим какво ще стане. Ще видим, аз вече изех Инстаграма. Прямо това дали се е тунинговала.